Отново Prime Time продължава. Вратите на поне 44 висши учебни заведения днес останаха затворени, въпреки договорените средства за обещано увеличение на заплатите. Какви са причините за продължаващото недоволство и как трябва да изглеждат реформите за по-качествено висше образование? Мои гости по темата са председателят на съвета на ректорите, професор Миглена Темелкова, която е и ректор на Висшето училище по телекомуникации и пощи, и Калин Костов, председател на Сдружението за качество в висшето образование. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Професор Темелкова, първо към вас. Защо днес отново в знак на протест не отвориха университетите, всъщност за първ път от много дълго време насам, въпреки това, че бяха отпуснати близо 80 милиона лева за възнаграждения? Да, права сте, че за първи път от годините на прехода от 89-та година, за първи път българските университети днес обявиха ден на затворените врати. Свързано е не само с финансирането. Този ден на затворените врати де-факто е за протест за политики. Не е свързан не за заплати, не е свързан с трудовите възнаграждения толкова, колкото за липсата на целеположена, дългосрочно целеположена, адекватна на реалностите политика във висшето образование в последните три години. В последните три години бяхме свидетели как се провеждат реформи на парче, как се инициират изменения в закони от днес за утре. След това тези законопроекти падат в Народното събрание или пък се отказваме от тях. А липсва визията къде искаме да отведем българското висше образование. Липсват няколко стратегически основни политики в цялата система, които касаят цялата система, а не отделните университети. Именно затова днес университетите затвориха врати, защото е време държавата да влезе в ролята си наистина на принципал на държавните университети и да очертаем заедно визията за развитието на българското висше образование. Не е редно да се инициират закони без експертизата на академичната общност, защото тези закони касаят академичната общност, правят се за академичните хора и следва да бъдат реализирани под формата на политики и реформи от същите тези хора. Затова днес университетите ни отвориха врати. Господин Костов, подкрепяте ли тази форма на протест? И професор Темелкова казва, в последните три години поне се правят реформи на парче, няма така завършена политика за висшето образование в България. Това е времето, в което сме в непрекъсната политическа криза, в непрекъснати предизборни кампании, в непрекъснато предизборно говорене. Означава ли това, че бъдещето на висшето образование в България е заложник на политиците? Аз, разбира се, като човек от академичната общност и преподавател в едно от държавните висши училища, няма как да не се солидаризирам с това, което цялата академична общност чувства като отношение на държавата спрямо нея. Ние сме свидетели на законодателни решения, които не кореспондират с финансови ангажименти. Давам веднага пример. Приетите изменения на размера на трудовите възнаграждения на преподавателите не са заложени в държавния бюджет и съвета на ректорите още по време на мандата на академик Лъчезар Трайков го написа това нещо в своето становище през ноември месец миналата година, когато се приемаше държавния бюджет. Само че вместо това превисящ закон в Народното събрание, никакви мерки не бяха взети. Допълнително, парите, които са за научно-изследователска дейност и които трябва да бъдат не по-малко 10% от тези за издръжката на обучението във всеки един университет, са в пъти по-малко и то не е само за тази календарна година, а в продължение на десетилетие поне. Тоест, ето мерки, които законът дава, но изпълнителната власт отказва да изпълни и това отношение към нас, към хората на науката, което е същото и в Българска академия на науките. Очевидно е, че думите, които са вкараха в Конституцията, че науката и образованието са национален приоритет, не са подплатени с реални действия. Тези промени, които залагаха средства за увеличение на възнагражденията, бяха приети през март месец тази година. Беше ли редно сега да се приемат? Не трябваше ли да се изчака, може би, до есента, за да може действително да влязат в бюджета, тъй като в момента те наистина не са предвидени? Или грешката в подхода е някъде другаде? Може би, ако наистина е налице
такава дупка в бюджета, която не може да запълни този разход, беше редно в закона, в, може би в неговите преходни и заключителни разпоредби, да се запише, че тази норма от закона влиза в сила от следващата календарна година. Такъв текст обаче липсва. А напротив, на лице е един параграф 5 в закона, в който се казва, че в едномесечен срок министъра на финансите следва да направи необходимите стъпки, за да трансформира бюджета във връзка с приетите текстове относно възнагражденията. Но пак казвам, това не е болката на академичната общност. Болката на академичната общност е липсата на политики в областта на висшето образование. И веднага ще ви дам, дайте един или два примера, колкото искате. Липсва политика, която да превръща България в привлекателна образователна дестинация и в държава, изнасяща висше образование. Липсва политика, която да стимулира ангажимента на бизнеса към университетите. Това са все неща, които са важни за университетите, те да работят. Аз смятам, че законите се пишат за всички и те важат с еднаква сила за абсолютно всички. Примерът, който даде адвокат Костов, достатъчно е красноречив. Мога даже в цифрово изражение да ви кажа, че при предвидени 10% за научно-изследователска дейност в бюджетите на държавните висши училища тази година са влезли 1,5%. Не 10, 1,5%. Над 66 милиона се губят, а закона ги е разписал, че те трябва да влязат във висшите училища, за да се ползват за научно-изследователска и художествено-творческа дейност. Тези примери за политики, които отдавате във висшето образование, предложили ли сте ги на управляващите, на депутатите? Ето предстоят избори, разговаряли ли сте с парламентарно представените групи за това? Получавали ли сте обещания от тях, че те ще бъдат реализирани? Многократно, откакто съм поела съвета на ректорите от месец и половина, съм имала многократни срещи с различни политически субекти. Вие сама казахте обаче, че се намираме в една политическа нестабилност. А ние се нуждаем наистина от спешни реформи, спешни дългосрочни политики. Ще ви дам един пример за абдикацията на държавата от ангажимента и спрямо висшето образование. Имаме стратегия за развитие на висшето образование до 2030 година и в нея са записани, че в България съществуват три вида висши училища. Научно-изследователски, практически и образователни. В закона за висше образование до момента вече над 3 години е факт стратегията. Имаме записани единствено и само какво представляват научно-изследователските висши училища. Останалите два вида не намериха време управляващите мнозинства да им формират дефиниции, за да могат университетите да знаят кой към коя категория се причислява, на какви критерии следва да отговаря. Ето ви пример за тази липса на ангажираност от страна на държавата към висшето образование. Господин Костов, има така и критики, някои се прокрадват към това, че протестът е точно сега в предизборна обстановка. Защо точно сега? А кога да е? Кога да е? Ако има редовно правителство, веднага ще бъде изтълкувано като протест срещу някаква управляваща конфигурация. Няма удобно време за протест. Всъщност, истината е, че това се случва сега, защото имахме едно буре с барут. Ние предупреждавахме многократно академичната общност, че търпението е изчерпано. Бяхме свидетели на всякакви импровизации, като законопроекта за отпадане на таксите, ред други такива палиативни решения, които са част от целия модел на финансиране, който от времето на предишния председател на съвета на ректорите, академик Лъчезар Трайков, през 2021 година първа точка на всяко заседание на този орган на управление и тема на говорене на ректорите беше да се смени генералната концепция, а не да се решават въпросите на парче, защото това е система от скачени съдове и ефекта на бутането на един елемент се отразява на всички останали. И в момента просто това нещо дава резултат. Системното неглижиране на тези проблеми води до натрупване на това напрежение и академичната общност просто в един момент казва стига. Като председател на Сдружението за качество във висшето образование, кажете, защо за последните поне 2 години няма нито един университет български в световната класация топ 1000? Кога да очакваме да се повиши качеството на висшето образование? От какво зависи това?
Ами, аз ви давам пример с парите за научно-изследователска дейност, които са точно тези рейтингови класации, измерват публикационната активност на българските университети. През последните години, 3 или 4 години, публикационната активност в реферирани и индексирани международни издания на българските учени скача в пъти. В същото време, финансирането за тази научно-изследователска дейност, която трябва да ни заведе там, където вие питате и обществото с основание пита, стои на едни 1,5% вместо предвидените в закона 10. В общи линии, вие искате да изпратите един състезател на Олимпиада, като не му осигурявате нито средства за тренировки, нито средства за хранене. По какъв начин истински подвиг е това, което правят българските учени и в университетите, и в БАН, при тези условия, при които работят? Професор Темелкова, ако не бъдат изпълнени вашите искания, всъщност какъв срок поставяте, за да се предприемат стъпки за това? И ако не бъдат изпълнени, какво следва? Аз обаче ще се върна на предходния ви въпрос. За качеството, ще отговоря, добре. Да, и на следващия. Видимостта на университетите, на българските университети, има две компоненти. Едната компонента е тази, която колегата Костов ви е сподели, но другата компонента е колко чуждестранни студенти обучават тези университети, защото бройката на чуждестранните студенти също повдига тази видимост в публичното, в рейтинговите класации и изобщо в публичното пространство. И липсата на политика, за която ви говорих, превръщането на България в образователна дестинация за чужди студенти, е също една от компонентите на тази видимост, за която говорят повечето политици, свързани с имащи отношение към образованието. А конкретно на въпроса ви, нашата общност първо е изключително толерантна, изключително балансирана и изключително отговорна. Нашите искания са свързани с визията за развитие на висшето образование. Ние съзнаваме, че това е един дългосрочен процес. Няма как да искаме да формираме визия от днеска за утре, при положение, че години наред сме били безхаберни. Това означава, че искаме да видим реални стъпки в тази посока от страна на хората, които управляват държавата. След като се е записали образованието като приоритет в Конституцията, би следвало тези хора да направят и първите стъпки, за да създадем заедно в комуникация тази визия и да начертаем този план, защото ние сме хората, които водим образованието в тази посока, в която ще бъде целеположена в хода на тези разговори. В позиция на съвета на ректорите беше написано, че ако не бъдат изпълнени исканията, ще продължите протестите, което може да доведе до невъзможност да започне новата учебна година. Оставате ли на тази позиция? Тази позиция не е променена в хода на заседанията, които сме имали в съвета на ректорите. Колегите осъзнават, че се намират между чука и наковалнята, ако мога така да се изразя. От една страна служителите търсят възнагражденията, които са записани в закона за висше образование. От друга страна университетите нямат въпросните бюджети, за да удовлетворят тези възнаграждения, които се търсят и които са законодателно регламентирани. Ако увеличим заплатите без да имаме субсидия от страна на държавата, това означава университетите ни да фалират. Ако решим да отпускаме за научно-изследователска дейност тези 10%, разполагаме само с 1,5%, това означава, че университетите ни ще фалират. Ние носим отговорност към обществото, защото разполагаме с публичен ресурс и нямаме право да разходваме публичния ресурс не по предназначение и не целесъобразно. Затова сме и на мнение, че ако този процес по генериране на работещи и ефективни политики не започне, то може да бламираме и с началото на следващата учебна година. Господин Костов, по-малко от минута ни остава до финала на разговора. Вие гостувахте преди няколко месеца в това студио. Говорихме си тогава за онази идея за премахване на таксите в държавните висши учебни заведения. Докъде се стигна с тази идея? Ами до там, докъдето предупреждавах, че ще се стигне, че тази идея е нерационална, неефективна. Тя бламира вече заложени политики. В крайна сметка Народното събрание се разтури и до гласуване на този проектозакон не се стигна. Но по-важното е друго. Защо в публичното пространство се пускат законопроекти, които ангажират огромен обществен ресурс и цялата академична общност влиза в отбранителен режим спрямо тях, вместо политиците да се вслушат в гласа на
тези, които разбират от тази работа и всъщност да предлагат това, което е всъщност реалния дневен ред на системата, това, което и професор Темелкова казва. Благодаря ви за разговора. Продължаваме да следим вашите дискусии с хората, които вземат решения в държавата и се надяваме наистина до реформите и до тези цялостни политики да се стигне. Благодаря ви. Благодаря. Професор Миглена Темелкова от председател на съвета на ректорите и Калин Костов, председател на Сдружението за качество във висшето образование, бяха мои гости на финала на предаването.